Айде бе, педераси! Защото какво? Защото какво? Половин час ви нема! Слагайте скобата! 300 лева, как? Ще ви дам неговите 3 лъвци! Дай да обиждаш, господин. Така ли? Точно така. Бог да ти даде само гадости, смърт да ти даде! На тебе война загубен! Ето ви смъртливите пари! Ето, пийте сиромашка кръв! Пийте кръв! Обяснявате! Мама ви дева долна! Ето ви парите, махите се от тук! Смъртливци! Ако не спреш да му обиждаш, спиш с това. Така ли? Така ли, смърдло? Я тогава да видим дали ще е така. Дай ми касовата бележка. Давай ми я, смърдло. Дай ми касовата бележка, смърдло. Ето ви касовата. Дай ми я, бе. Смърдло си, разбира се. Следващия път пак... Какво ще направиш следващия път? Пак ще ме застрелиш ли, смърдло? Долен, смърдло. Не знам кой е долен смърдло. Ти си долен, смърдло. За 5 минути тук... Да си го платиш на гроба, това тук не си ми взел. Сега да носиш. Смъртливец долен. Защо не го бие това? Кой го бие? Той в живота го се Да ме бие ли? Но той в живота го се по-пълен. Да ме бие ли? Това се бие, но си отцепам от живота. Отепал съм до тия. Сега е момента да извади площ.